Пусть они речь будут говорить. Не, а мы, говорит, на флешку сняли. Николай попросил, говорит, на флешку. А вон все видно. Не. Айде сега. Не, още ще има хора. Още ще има... Така е. И друго. Драги приятели, мои мили съселени, искам няколко минути само да ми отделите и да ви кажа няколко думи, но преди всичко трябва да ви честите празника на възрастните хора, на пенсионера, хората, които... По-силно каза няма да Добре, после ще го проведем. Искам всички ние да знаем, че сме си отработили това, което е трябвало да направим. И това, което трябваше да направим, ние сме го направили и сме дали път на младите. А ние, на тази възраст, и по-големите от мене, и по-малките, сме хората, които трябва само да поддържаме техния огън, за да може и за напред и те да остареят, и те да станат като нас, и те да могат да се съберат така, както ние, и да се поздравят в дълбоки старини. Тук, в нашето село, има толкова много хора, които заслужават специално внимание. Като почнем от мене, искам да кажа... Да стигнем до дядо Георги. И да стигнем до дядо Георги. Който вече наближава 100 години и ние ще го кътаме, за да може да достигне тези 100 години. Да ги мине. И най-важно да ги мине. И тук да правим рожден ден. Да му направим 100-ден рожден ден и оттам нагоре, колкото Господ каже. 221 година. 221, да. Толкова му трябват на него. И ще направим до тогава и всички магистрали. Така. Така. И Климентовския път. Белтен го направи. И тогава може да стане и нашия път. Тук как е добра? Нашата приятелка, нашата гордост и нашата ръководителка на целият ансамбъл. На всеки мога да спра и да кажа по няколко думи, защото всеки на своя фронт е постигнал своето. Даде път на младежта и вече гледа своите старини. Но не мога да ни кажа и за бати Колю Кираков. Браво! Човека, който винаги е бил пръв помощник в селото на всеки. Кой с каквото може да му помогне? Най-много помогне на нашето кметство. А на всичкото отгоре беше признат и от Полската република и за сега той е единственият в нашето село, който е кавалер на ордена на Полската република. Това не става всеки ден. Радвам се, че имаме такива хора. Радвам се, че имаме такива хора, с които можем да се гордеем. Няма да пропусна и останалите, но няма нужда да ви отекчавам. Всички заслужаваме внимание за това, защото това, което трябваше да направим, като по-млади сме го направили. Дали сме път на младите и сега едни спокойни старини и колкото може да живеем повече. Желая на всички здраве. Искам да кажа и за гостите. Имаме и много скъпи гости. Това са руското семейство, което живее в нашето село до магазина, къщата на Колюев. Давайте. Колюев. И хората, които
за напред Давай, покажи ще бъдат народу. между нас и ние ще ги уважаваме, защото те не уважават. Наред с всичко, искам да ви кажа, че в момента Таня снема нашето тържество, което един хубав ден, вече не може и да наляма, но той ще влезе в нашия фейсбук, там му викат на компютрите и може вече да навиждат, че Клименто го има. Като чукнеш Клименто, ще излезем и всички ние. И войдет Климента в историю. При цялото се пребиваване, извинявайте, се намесвам, при цялото се пребиваване, докато са тук, подготвят филм за Климентово. Точно така. Ние сме част от това. Всичко където от този филм. Наред с всичко, аз искам да поздравя всички още веднъж, да ви пожелая да сте живи и здрави и на здраве на всички. На здраве, момчета и момичета. На пазара, панея комисар, хей, хей, дуня, дуня, розичка моя, хей. Разпустила дуня под коси, а панея си матроси, хей, хей, дуня, розичка моя, хей. Браво! А панея си студенти, хей, хей, дуня, розичка моя. Сега давам думата на ръководството на пенсионерското дружество в нашето село, на Таня, като заместник председател на дружеството, Понеже господин Станчев го няма. спомене няколко думи за този празник и да можем всички да го съпочувстваме, че сме част от него. Поздравики от Иван Станчев. Имаме поздравление от господин Станчев. Той отсъства в момента, но ме е предал лично да